Следващата звезда в националната селекция вече е отличавана с призове като откритие на десетилетието и любимка на народа. Тя има и грамота от Министерството на културата за принос в популяризирането на ромската култура. Дали обаче ще има шанса да популяризира страната ни в Европа, ще разберем сега. Пътят на Роксана като цяло винаги е бил много труден, много трънлив. Аз съм човек, който е свикнал да пада и да става и да не се плаши от това, което предстои. Аз съм Роксана и съм тук, за да представя България на Евровизия. Винаги, когато ми е тежко и не се чувствам добре, просто пея. Трябваше да се сбогувам с майка си завинаги и въпреки всичко да избера да остана на сцената. На музиката съм дала повече, отколкото на децата си. С музиката съм била винаги, във всеки един момент, докато не винаги съм могла да бъда до тях. Очаквам да докосна хората с гласа си. Никога не обичам да се хваля себе си по принцип. Дори не обичам и хората, когато ме хвалят, не знам защо. Но смятам, че в момента ми е даден един път, защото го заслужавам да го вървя. И ако съм допусната до тук, до тази сцена, значи аз заслужавам да ида на Евровизия. Само какво изпълнение, уважаеми зрители! Роксана на сцената на българската Евровизия. Бурни аплодисменти!
Можете да гласувате след всички конкурсни изпълнения на сайта Eurovision2026.bg или като последвате QR-кода на екрана, ако искате Роксана да представя България в Виена тази година. Ето това означава състезание за глас. Нали това казахте вие, журито? Състезание за глас. И Роксана, успя ли, Роксана, да се насладиш на преживяването тук на тази сцена, на удоволствието, което ти донесе тази вечер? Аз мисля, че била съм на много сцени. Това е нещо много различно и много по-вълнуващо от всички сцени, на които съм била до сега. Госпожо Димитрова, докосна ли ви изпълнението на Роксана? То е ясно. И без слушалки. Слушалките не ми трябваха да разбера колко много е гласовита Роксана. Антоанета всъщност. Да, като мен. На добър час. Господин Петров, изискан джентълмен, моля да, като вас, моля да оцени това изпълнение. Благодаря. Какво да кажа? Няма нужда от многословие. Тук гласът ти се лее, дай Боже да стигне до Виена. Господин Митев, коментари от вас? Наистина много силен глас. Хубавото на тази селекция, която виждаме тази вечер, е, че има толкова много различни жанрове, различни стилове. И ще бъде много интересно да видим дали тази емоция, Роксана, ще може да я предадеш и в други музикални стилове, каквито несъмнено ще се наложи да изпееш. Аплодисменти. Уважаемо жури, благодаря ви за тази оценка. Преди седмица, след